Къде живее папа? Тя не знае къде живее папата. Спомняш си как заспал пред Петров? Спомняте ли си как Химия трябваше да Спяхеш каза, вижда, че са пъпа, изчезва вкъщи. Добър ден! Аз съм Момчил Апостол от 12 Г клас на ГПЧ Ромеро 1. Ще има втори добъл, спокойно. Тази година имам. Добър ден! Аз съм Момчил Апостол от 12 Г клас на ГПЧ Ромеро 1 и тази година имаме бал. Това са моите съученици, които много обичам и уважавам. И ми беше много приятно през тези 5 години, през които бях с тях.